Добре дошли в този клип, хора. Не мога повярвам, че снимам на български. Снимам на български за пръв път. Но се разбира, счита си, има си детали и така. Дай да ти добре, че те разправим. Да, това са моите брачени, двамата машини. Благодаря, казвам Четелин. А това е Данчо. Ние ще опитваме лава вкусът на новия вкус на Лава Бер. Не е нов, те са все стари. Днес ще опитаме там продуктите на Анди Студио, нали са много модерни, ние искаме да сме модерни. Взимате столовете. Айде са. Аз ще опитам. Сега отини ще опитва. Дани, ти трябва между нас, ти трябва... Дай, я му да кадите още един стол. Първо ще опитаме пуканките и с колко вкус. Чай още не почва да е, чай малко. Така. Са хода, вижте са. Дайте първо да... Не, Ето го. Чайте малко са. Изчакай малко са да обясня, защото има хора, които не гледат, които не са от България. Значи Лава Бер, това е марка, създадена от едни ютубъри братя. Казват се, как се казва, Анди Студио. Да, Анди Студио, ама те са Анди и Дани. Да. Така. Значи, те са създали това Лава Бер, което е подобно на това Prime от Америка, къде е. Те имат напитки, имат и соки, и хидратиращи напитки, имат и пуканки, имат и шоколади. Да. И сега ние купихме, каквото успехме да намерим и така. Добре, значи първо ще опитаме сокчетата. Дай ги. Айде, сокчетата. Това да чакай малко са. За тея искам по 2 чаши, за да мога да ги опитам, защото не мога да ги изпия. Аз не мога пия хидратиращи напитки заради електролитите. Добре, дайте на пауза. Почваме от лимонадата. Добре, ще започнем с това. Значи това е, какво е това? Лимонада. Лава нещо. Пише, че чакай, аромат на круша, ябълка и лимон. Лимонада, явно с вкус на круша. Да, вкус на лимонада. Добре, аз ще си сипа в чашка, защото не мога да го изпия целото. Това има такива неща, които аз не мога да пия, електролити май. Аз ще пия детската напитка, къде е сокчето. Така. Сега ще го опитам първо, после вие. Опитайте го и вие, няма проблем. Айде, сега ще го опитаме, да може да си кажем много на здраве и вече да изкарване на празниците. Каша? Но не бъде шум такова. Айде на здраве. Айде на здраве. Това е съвсем сок от круша, бе. Да, иначе това много прилича на сок круша. Не ми много харесва. На мен не ми харесва много. Бих му дал 4. Малко е сладко, бих му дал 4. Не е много такова, но... 4 от 10. Какво ще кажете? 3 от 10. 3 от 10 и аз ще дам 3 точки. Ема ще си го вземете да си го изпиете. Айде сега, следващия вкус, кактус бандит, което е, предполагам, сок от... Пише глава и кактус сок. Или, различаем. Как кактуса мога да има смисъл, как мога да има вкус от кактус, бе? Това е... За това чудо. Дано кактуса да ни е по-хубав. Да. Аз викам, ще сипа глътка, па виж колко сипам. И аз така, ама айде да здраве. Ето, то някой ми учиш. Това е същото, това е същото. Аз мислех това да го дам на теб, ама той ти го взе вече. Не, аз ще го взема жълто. Добре. Това е вкусно. Това е вкусно, но такова, като това жълтото. Не, това е хубаво, това ще му дам поне 7 от 10. Това е хубаво иначе. Да, 6 от 10. Има малко, прилича малко на този 5 на 10. На този тропик вкуса на фанта, нали, къде е зелената фанта, малко подобно. Сега това е за мен, ама те ще го пробват също, затова ще сипа на Дани в тази чаша. Добре. Тебе в тази. Значи това е техните серии детски сокчета. Новият Лава Бер, който е с линшо. Да, Да. Това е детско сокче на практика, то е с вкус на горски плодове. Това мога да го пия аз вече, защото няма там никакви такива спортни добавени. Сега това на Данката и на Цеци, нали? Да. Опитайте го и това с другото си. Айде да здраве. Да, Айде.
Хора, влюбен съм в това нещо. Това давам 10 от 10. 10 По-добре са от тия двете. Да, това наистина, това поне 8 или 9 от 10. Да, 8 ще умрем. Аз ще му дам 9 от 10. Аз ще дам 10 от 10. Добре. Айде Айде да почваме с пуканките. Първо ще опитаме, първо да опитаме този вкус. Да. Айде първо с кола. Значи хора, това са пуканки с вкус на кола. Това е, не знам как се го Чакай. Това не се е тук. Като някои не знаят, не се отварят така. Само да кажа нещо, хора, по принцип всичките им продукти пише, че са без захар, без ГМО, без отцветители, сега не знам колко е верно това. Чакай, не е тук. Той знае как. Той гледа 24/7 Анди Студио, знае как се отваря. Оп. И ето. И започва се. Да. Започва се. Всички да си имат по една пуканка. Не така е, отвори го като хората, бе. Не става така. Отвори си го като хората, бе. Мога ли да взем пуканките? Седи, бе. Толкова ти сполага. Май много вкусно. Да, Да, иначе. аз така, От 9 от 10. Съжалявам. бих му дал 8 и на това. То няма вкус на кола, бе, кой ще го? Да, нямам ведно вкус на кола, аз за това ще му дам 7 от 10. 7 от 10. Много скоро ги ям. Ако имаш вкус, бих да дал... Ако имаше Дай следващото. вкус на кола, щех да дам повече, нали? Обаче няма вкус на кола. Добре, това е сега. Чакай от Аз тук. да го оценил, Не го пак. Бе, защо искаш така, бе, ости? Колко ти даваш на колата? 7 от 10. Добре. Значи това е сега пуканки с вкус на манго и портокал. Аз си викам да вземат от хубавите вкусове, те ми взели това. Не знам какво да очаквам, нещо ни намирисва на не много хубаво. Тай са. О, и той от тук може да се отваря, бе. Виж, аз ти казах. Аз му казвам, а той не слуша. Или те са оранжеви, гледай. Да, иначе хората са оранжеви, вижте какъв цвят къде. Виж. Те са като такива горчиви малко пуканки. Да, Добре. 9 от 10. Абе, така, пуканките им малко ме кефат иначе. И на мене. Колко? 10 от 10. 10 от 10. Добре, 9. Ще дам 9. И аз от 9 от 10. По-вкуси са май от колата. Така, Да. така нека си мисля. Добре. Сега, последно ще опитаме им шоколадите, им намерихме тези два вкуса. Първия да е то. С вкус на... Това е не е Орео, всъщност е корабийки и крем, което е Орео нещо. Да. Добре, нека с вкус на Орео. Ето, вижда се, нали? Това е буквално копия на Kinder, иначе само да кажа, да добавя. Глей, това си е чисто Kinder. Да. Не, майче Kinder имат повече дупки, това е само с една. Не, същото е. Това Същото хора, същото това е като само, че Kinder. Да. само, че Kinder, за разлика от тех, е само един вкус, а те имат повече. Да, те имат 5 вижте. вкуса на това. Вижте. Опитаме. Вижте. Белче. Ето вижте. Мали много вкусно. Данчо, ти няма нещо да кажеш, Аз давам за шоколада 10 от 10. По-добре от соковете. Как хареса ми? Ще дам и аз 10. Аз му взет, Опитаме другия вкус, пукащи мунгони. Сега после ще се сбиеме кой да ги вземе дома. Нали? Да. Как го отворих? Как го отворих, чай бе, ама те... чакай, това защо няма, гледай, това няма надписа, това има. Япоти. Това ще почват сега да ни пукат зъбите.
устата. Айде, много бързо. То си личи, че няма нищо, ама то пука в устата, чай малко. Ето, нищо. Чайто не пука, Тука. Пукат иначе. Окей. Хора аз пия, защото не мога много такова кажа го благо. Не, то като го дъвчеш пука, но иначе не продължава да пука от само себе Да. си, като как са пукащите бомбони. Иначе не са го издокарали как се толкова добре. Да. Не, почна. Почна. Да. Майко. Детото, няма как. Охо, не мога. Абе, шоколад си шоколад, как да му Да. дадеш под 10 по принцип? Да. На първо място е това според мен, трябва да бъде. Добре, сега всеки да каже от всичко, което опитахме, кое му харесва най-много, бъдете честни. На мен за първо място ще сложа пуканките лава бер с манго и Кажа, Това. не са лоши, да, чай пак го опитам. на второ място слагам пуканките Кока-Колата. Не, чакай, не са всички, аз казах само кое ти е най-любимото. Кое ти е най-любимото от всичко? Добре, тогава слагам лава бер шоколадите. Опа. Да, значи и аз да ви кажа, харесват ми пуканките и шоколадите. Напитките са някак си все едно пие обикновена Да. напитка, къде ще си купа от магазина иначе. сокче. Не е нещо да кажеш по-различен вкус. Докато те са си все едно малко иновации, има, разбираш ли смисъл. Ето, примерно, те са копирали киндер, ама са направили различни вкусове, това е иновация. А пък това са си все едно сладки пуканки, което е нещо по принцип. Аз не съм ял сладки пуканки, освен с карамел, разбираш ли, а това са някакви такива по-шантови вкусове, наистина. Много е добро. Много. Много хора ги мразят, ама аз горе-долу съм честен, давам им 50 на 50 оценка, в смисъл на половината, горе-долу съм, Да. стават, Стават. да. Важното е, че може и да са здравословни, как те казват, Хора, не забравяйте, че скоро ще вземем и новия вкус на... Чай бе, това е 1000 калории, бе. Това е близо 2000 калории, бе. Хора, да казвам, че забравихте ви кажа, че скоро ще опитаме новите сладки, които са коледни от лава бер. Не толкова и стига, чао. Чао. хора. Аз да Чао, чао. Това са ми любими уникални, наистина за мен това са уникални пуканки, наистина уникални. Добре, Вече чао. правим ти, чао. Peace, фами, това е. Айде, чао. Видите да